Здравейте, в момента се намираме в Горна Малина, където сме дали едно цялостно решение за позициите отвън. Ще започнем от секционната гаражна врата. Тя е изпълнена с панел 42 мм с изолационна пяна, RAV 9005, което е черно, добавя един прозрачен лед, който дава допълнителна светлина в помещението с автоматизиране с гаражен мотор. И сега нека да отидем към и започваме от бетонна врата. Тя е панели на крилото Алипласт, отвън с 3 мм алуминиев лист, отвътре с 2, с неголима пирипяна и профили на касата и на фикса, отново от Алипласт, 75 мм дебелина. Реално дограмата и входната са с една дебелина 75 мм. 75 плюс на дограмата, което е подходящо за пасивни къщи. Коефициент 0,76. Както сами може да видите, от другите ремонтни дейности вратата е замърсена след нейния монтаж, но ние вече предлагаме решение за това. Имаме специално фолио, което изолира изцяло вратата до приключването на ремонтни дейности на целия обект. Специално входната врата сме поставили под прага EPS профил за допълнителната изолация, като вратата е оборудвана и с функция ден и нощ, както и с автоматизирана брава, която позволява отваряне с мобилно приложение от телефон. С бутане на пасивната дръжка. Стъклопакета на фикса, както и на всички позиции по диаграмите, са троен стъклопакет, външно стъкло заклеено, следно нормално и вътрешно триплекс. Нека да видим сега и следващите позиции. Позиция на кръгайт, която е така нареченото плъзгане с поддигане или хебешида. Плъзгане с поддигане е подходящо за конструкции, които са до 400 кг. Тъй като позволяват изключително леко движение, да се накрето от место. Отново долу е поставен EPS профил, както имаме и транспортен профил на всяка позиция до граните за лесно издръжка. Добавен е и линеен отводнител, за да не се събира вода. Интересното тук е, че всички стъклопакети са с опцията 4 сезона и леко затъмнени с огледален ефект. Като пак са външно заклено, следно нормално и вътрешно триплекс. И може да се заключи в секретен патент. Следващата позиция, тук имаме фикс на отваряемо стъкло, отново този стъклопакет. Пак са на 5 серия Genesis C+. А отсреща може да видим над позиция с много запален с мотор, пак с приложение на телефона. Реално клиентът отваря автоматично прозорци без да използва дръжка. Да, тук ще го имам къде да не се представи. Само от телефона отваря. Да. Ясно. Да отидем нагоре. Сега тук на втория етаж имаме отново голяма позиция с част, която е фиксна вариант и отваряем. Всички отваряеми крила на програмите са с две позиции на стандартна и падащ механизъм. Имаме откоп на варта, security насрещници и отново отлична изолация. Това, което виждаме е допълнителна изолационна. Имаме, преди да бъдат изолационно обърнати позициите, сме поставили отвътре лента, която е парометропосклива, а отвън хидроизолационна лента. Като самите позиции са укрепени за къщата с специални планки противозолни на Балгел, които принасят за хубава здравина. Реално цялата дограма е изпълнена по стандарта работа за монтаж, който дава допълнителна сигурност за при нейния монтаж. Но вече предполагаме при експлоатацията това е гарант за качество. Това не се пробива. И допълнително се изолира още при самия монтаж и след това клиентът, като се обърне, няма да има пропуски в толкова изолационните свойства на дограмата.
Ако искате едно цялостно решение за вашия дом, което да включва дограма, входна врата, гаражна врата, всичко това може да намерите при нас, фирма Сектор, където всичко се произвежда от един покрив и реално ние носим гаранцията след това за всяка една позиция, която монтираме и произвеждаме за вас. Това е голямо улеснение за клиентите, защото получават сервис от едно място. Заповядайте при нас.